Здравейте! Много често ми задавате въпроса от какъв материал са изградени къщите и дали са топли. Реших да отговоря с видео. Къщите основно са построени от дърво с масивни греди, като основата е фундамент, бетон и арматура. Отвънка са обшити с 10 см плътен стиропор и отвътре имаме 10 см каменна ват и 10 см стъклено минерална, като сме много доволни от топлоефективността. Подовете са дюшаме. Това само не ми хареса на дюшамето, че много трудно се поддържа и лесно се надрасква, понеже естествен материал. И ето тук може да забележите щетите, но общо взето са използвани естествени материали, дърво и камък. Реално бих сменил пода с ламинат или някакъв масивен паркет, според зависи, нали, от бюджета, който се разполага. Друго, което не ми харесва, е френския прозорец. Той е с механизъм, Volkswagen се води, плъзгащ. Много често се поврежда поради неправилно използване. Сега повечето хора явно не знаят или пък дърпат повече. Това бих също го променил. Кухнята отвънка е от дърво. Външната кухня тя е изцяло от дърво. Както виждате, всичко почти е от дърво. Вратите, гардероби, все пак дървото придава уют и за къща за гости е много, много приятно. Тук сме се заигравали с някакви елементи. Общо взето банята виждате, че е малко в по-битов стил. Не е някаква модерна с супер модерни плочки, но и тя предава уникален уют като за къща за гости. Общо взето и на втория етаж положението не е много по-различно. Ето тук сме си играли с дървени шайби, скандинавски мъх за декорация. Както виждате, има и много цветя. Ние обичаме много цветята. Те също предават допълнително уют. И така. Това мога да ви отговоря. За сега сме много доволни. Климатиците са на Mitsubishi. Вършат перфектна работа. За загряване на къщата нямаме никакви проблеми като цяло. Картините също много ги обичаме. Те допълнително придават уют. И това е общо взето. Под дюшемето също имаме изолация. Отделно между преградните стени имаме пълнеж с акустична вата с цел шумоизолация. Не сме изпробвали, нали, дали са ефективни, но предполагам, че стават за къща за гости и все пак не пречиме на съседи. Както виждате и ламперия. Също имаме на втория етаж декоративни всеки елементи. И общо взето е това. Дано да съм отговорил на въпроса ви. Ако имате някакви други въпроси, задавайте. За удоволствие бих ви разказал. И това е. Чао за сега.